Отива ми, мисля, че играем добре, по-добре играем, отколкото вкъщи играем навън по-добре и за Черноморие да направим добри матчи. Мисля, че са върни за добър резултат. Мисля, че са здрави, дори Олексий Ларин пътува с нас вече в групата. Нямаме наказани, нямаме контузии, когато е добрето. Както винаги, залагаме на отборната игра и на отборния на колектива. Мисля, че, както каза и тренера на Беро, имаме най-добрия колектив в България. Чуваме да спечелим 3 точки, надявам се да играем добре и да постигнем добър резултат. На какво ще заложите? Както сега събераздаване на колектива, на колективна игра и надявам се да победим. Това, че имат 2 победи от 2 кръга, Черно море притеснява ли по някакъв начин? Ами не, смисъл, ние знаем, че Черно море е доста добър отбор. Ние отиваме и ще търсим нашите възможности. Предполагам, че ще играем по-затворно, както иска треньора при гостуванията и ще ги дебнем на контратаки, което е нашата сила. Няма какво ни притеснява, ние миналата година направихме така, че всеки отбор да се съобразява с нас и ние ще играем много добре и ще се върнем с 3 точки.